И как сте вилори, аз съм Galactic Killer BG и днес смятам да почне една нова поредица в канала Optimax BG. Ще се радвам да се абонирате за нашия общ канал. Днес ще снимам на Adventure Map. И да, нека просто да започваме, може да направя и поредичка. Нека да започнем. Едно важно нещо, което трябва да знаеш. Номерът за вратата е 1, успех. Adventure България се казва мапа, забравих да кажа. Здравей, спазвай правилата, за да е по-интересно. Не троши нищо, освен ако не е нужно. Не използва геймод, за да летиш и тем подобни. Не убивай животни, мито май няма даже жива. Вземи леглото с теб. Аз май да го дах на лесно. Така. Окей. О, фък. Така. Окей. Ще играя на много други адвенчър мапове в този канал. Да, окей. Долу в описанието може да сложа линка за теглянето на мапа, само трябва да си спомня къде беше. Понеже аз линка май го такова. Какво трябва да направим? Вземи модел тук, окей. То даже не е направил, не трябва нито да копам, нито нищо. Да. Няма какво да казваме. Няма какво да кажа, така че нека просто да се играем малко. И пак напомням да се абонирате за нас. Да. Казвам го за трети път, вече ставам досаден. Готино е влакчето. Къде паднах аз, бе? Мъга. Да се направя кирка. Сега, коя е правилната врата? Няма идея, това е лобирането. Ако се кача там... Ако се кача там, мога да го мина лабиринт. Много мразя такъв лабиринт от ста класичка, объркваш. Значи тази ли е с копчето? Не, значи трябва да идем... На къде сега? Минахме го. За жалост. Трябва да минаваме през тази пажина. Намерете куфър или чезве. Помня, че имаше някакъв скрит чест, обаче не помня. Когато гледах клипа на мапа, в смисъл трейлър или там който беше, имаше тук някакъв скрит чест. Ето го е. Значи, качи се от тук. Ма добре са го направили, бе. Ловете
се трябва да рова в тревата. Някакви торчове няма ли, бе? Аз нищо не виждам. Съжалявам, мой. Ще взема един торч. Така. Добре, как го намерих? Как го намерих? Аз този мап не го знам. Само до някъде го знам, обаче... Мисля, това не съм го гледал. Тук нататък не съм го гледал, защото исках да ми е по-интересно, като не знам. Не, имам мобове. Май мобовете трябва да се изключат. Значи, намери правилния път през една от картините. Успех. Значи, почваме така. Греши. Грешен път, грешен път, грешен път. Грешен е, бе. Това е последното. То е малко логично да е последната. В смисъл, не се направили или песните. Какво е това сюда? Мерси. Така. Едно. Ако си пропуснал пътя към Воя, се върни и вземи кирка. Ще ти трябва за тази задача. Тук две пише. След като си с кирката събери 3 айрон блокове, направи кофа, събери вода и натисни ръчката, за да се отвори вратата. Yes. Значи де факто ми трябва коф. Тук нагоре какво има? Добре, да гледам някъде да не е тук. Намерихме ги. И да. Това ще го махнем, даже и това ще го махнем, не трябва. Охо, вижте как се го направили, в смисъл цялото снежно и тук. Не знам, но този мап мен лично ме кефи. Сега какво трябваше да направя? Кофа ли, бе? Добре. Значи, както аз съм го разбрал, дано нещо да не свеше, трябва тук да пуснем вода, да слезнем и да цъкнем копчето. Това е с ръчката. Я. Да се гмуркаме, има да... Абсолютно всичко окей. Еми... Аз отдем мога да знам къде е. Опитай другото ми. Гмуркане в майка. Любимото ми. Моля те, кажи, че е това. Не. Добре, откъде е копче? Откъде е копче, мамой?
Къде видяха тия копче? Аз поне не видях копче. Ще щупим, съжалявам, ама. Нека да се качим и да продължаваме с мапа. Продължаваме. И на други български мапове ще играя, не съм на... В смисъл, това е епизод 1 от поредица Adventure Maps, да кажем, може така да се казва поредицата. Adventure Maps. Не. Много бързо. Yes. Заедно не сме фейлнали, така че да се радвам. Последната задача е математична. Трябва да задействате правилната ръчка. Тя съответства на отговора. Ето го въпрос. 2 плюс 2 по 2. 2 по 2 е 4. Добре. Ако сгреши, то отговора ще има бум. Значи 2 плюс 2 е 4 по 2 е 8. Тук 0. 2 8. Значи... Явно е това. Стига. Как е? Не! Лагна! Как е? Не! Защо? Не! Гъвни! Айде да стига, бе. Бе, как бе? 2 по 2 е 4. Не, бе! Разтъпли съм, аз съм го прочел 2 по 2 по 2. Демек 2 по 2 4 по 2 8. То беше плюс 2, бе. Как може да съм толкова зле? Ми хора, това явно ще е за клипа. Съжалявам за този трагичен фейл. Надявам се клипа да ви е харесал. И да абонирайте се за Optimus BG и чао!